си нощта става свършен, а за утре ти не знаеш, само трепет вековен. Белите звезди угасне, ще живее тайнен спомен, ще си пожелава жизни. Ще гадая прана огня, моя ли си, или си, моя ли си, или си, и когато запали, модът ни води, чтоб сега кручи, още ден на ни, сме бори за още ден на ни, и когато запали, падат ни въгли, чтоб сега кручи, още ден на ни, сме бори за още ден на ни, и когато запали, супер сте! Америка наистина е страната на неограничените възможности. Тук можеш да срещнеш всеки. Аз днес, например, срещнах една българска поп-фолк певица, която е дошла да прави турне в едно кафене. Обаче се загубила и аз я намерих и я доведох тук. Представям ви Андрея! Аз Америка до сега бях виждала само през Фейсбук. Добре, че дойдох тук да ви видя. Ма тук ли сте, че ме чувам, а? Супер сте! Само да не падна, че